Многофункционална сграда с смесено предназначение в град Варна, квартал Чайка. Състои се от търговски площи, офиси, самостоятелни обекти за творческа дейност и апартаменти. На първия етаж е ситуиран голям магазин за хранителни стоки. Имате възможност да избирате общо между 173 апартамента, като всички жилища са разположени на 17 етажа, като тези на последните етажи ще разполагат с прекрасна панорамна гледка. В комплекса са предвидени закрити паркоместа, разположени на 3 нива. Разположен е на 3 минути пешеходно разстояние от морската градина и делфинариума. Тихо и удобно местоположение, с директни връзки до центъра на града и курортите. Атрактивна схема на плащане. При интерес от ваша страна обадете се на отговорния консултант за повече информация. Ние ви осигуряваме 0% комисиона от купувача за всички имоти ново строителство, безплатно съдействие за банков кредит, безплатна юридическа и правна подкрепа за сделката,